Аз за какво го използвах? Нищо общо с това, което пиша. Аз съм си клюкарка. И много обичам да гледам чуждия пазар. Реших да ви покажа какво последно съм си пазарувала. Започваме с тези две слънцезащити, за които съм снимала специално видео. Накратко, много ми харесват. Напоследък също така преоткрих кафявата очна линия и много бързо си припомних защо не обичам очна линия на писалка. Като цяло очната линия като формула и издръжливост е доста добра. Имам проблем с писеца. Това е един гел за вежди на Алверде. Абсолютно нищо не ми харесва в този гел. Единственото готино в цялото нещо може би е тази четчица. Продължаваме с нещо мокро, което идва директно от банята. Ако си търсите някакъв лек шампуан, служава си да го пробвате. Като сме започнали темата за косата, нека ви покажа и този балсам. Той е корейски. Пише, че е без силикони. За цяло много обичам такива гъсти балсами, които да се усещат като маска, да оставят косата ми гладка и мекичка и нищо повече не искам след това. И за накрая ви показвам едно спрейче на Юриаш. Подсушаващ, възстановяващ спрей за бебета и деца, за раздразнена и увредена кожа. Аз за какво го използвах? Нищо общо с това, което пише на опаковката. Една вечер се изгорих на печката, нямах абсолютно нищо друго, което да си сложа. Това нещо ми оправи изгарянето точно за 2 дни. Не знам какво има точно в него. Много добре ми повлия на кожата. Това спрече явно действа и за големи, не само за децата.